Ne, šī gibi. Poslije ja se go prigledal, ti si vidio. Аз как ги видях? Да, но стрима го гледах и малко и аз да видя как се гледа като тълбвам. Да. Човек, то много я. Айде, брат, ма ни са пием. Чак в 47-та. Не. Да, аз намерих пистолет, който ще стълбя, ма не искам. Дали това да потъм. Нямам нито търпение. Айде, аз май пак намерих снайпер. Ма не е оня. Тук снайпер е. Оня, дето са. Е, не искам да взимат този пистолет, е много искус. Той си има една звезда с коле. Някой път убивали ли са те, като с пистолет, малък пистолет? Ва. Ама като си бил нук ли? Аз мислех си като про. Ако... Да! Защото като играем на долу, то убиват. Защото като играем на долу или на... А са игралица? А са игралица? Долу горе, долу горе. А не. Знаешь, сколько там? Долу... Не. Не знаю, что? Может? Нет. Да, я. О, ясно. Еще не падал. Как все написал. Да. Не. Не. Ти имаш ли? Вече няма си. Аз само знам един човек, който се скара на Fortnite борката. Но се карах с борката. Не, ае, нали 40 момента е? Що питал дали съм реди? Так, ми са падни снайперче. Бобите като мен знае повече от я. Ето това е топ снайпер. Дай друг снайпер е. Аз намерих вече снайпер. Ма не е хубав. Трябва да изкиня. Я ако... Чакай малко, искам да отпуска колко си ма. Този ма... Този ма 23 демидж ли е? Ай, стия.
под стол ножи. Идеально. Баси гадная. Фортнайт. Знаете, как моя перчатка има даде ми снайпер, който взима 23 демидж само. Брат, помой. А, тук не си пия. Кичи. Кой? Кой да гледа на тук? Да? Не. Ага. Кой ти дянко? Да. Не го знам. Два. Не го знам. Не го знам, бе. А ти знаеш ли какво? Аз точно не го знам. Не, възикам са тос. Изобщо не съм възикам, тос не го знам изобщо. Не го знам тос изобщо. Да възикам, не го знам. Не го знам, просто не го знам. Знам го ми, просто не го знам. Каква е тази лойка? Ай, ти го каза, бе! Твоята лупка. Абе, какво е страшното, бе! Видяхта, бе! Мало ще не се бием, фак. С снайпер... Тот снайпер изост не е хубав. Бързо! Стирсен! Казвай за бърза, братко мой! Тете изкиня! Ма, бе да вземе оръжията, нали? Ауе, как ма стряска, са свищи, бе! Да. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, бием се! Фак! Не му бием се? Ако малко му. А, фак! Ти са снайпер ли си, бе? Какъв? Фак. Без с това. Без с ръки. Да. А, не, без най-шумното оръжие. А, без, а, и без ракетите. Не, това не беше честно, брат. Как мога би през стена, през стената, това? А, а, нямам зелост не стота, имах са, бързо пах са. Ах са, бе, тете.
Аз имам едно такова, ако те училя два пъти, се рип. А искам снайпер, бе. То снайпер, дето аз го имам едно игален. То, да ти кажа ли снайпера колко ми взима моя? Сигурно от първите, 23, ако го училя в главата. Само ако го училя в главата. С снайпер. А другия снайпер ми взима. Към 164. Знам. Това че взима с моя снайпер. Който преди аз бях го взел. И сега няма да се покажеш, нали? Аре, покази се, бе! Какво са криза, бе? Всичко хубаво намери, е, братко. Аз сега ако намеря снайпер, ти. Аз каза и играта просто. Бо! Стига, бе! Да, бе! Човек, аз там челих! Значи, ето толкова направо да поудея на косъм челина. А ти просто... Откъде ма стреляш? Мълче ли точно в главата? Ще те изкиня. Много ясно, няма по-добър хакер от тебе, че не трябва игра с тази игра вече. Че си хакер, аз даже... Ти има стоп, има снайпер. Не ме убивай си така, кога съм речен. Така ли? Чакай, а дали аз да си... Какво ми трябва за снайпера? Не играем. Не играем, казах. Не играем. Къде е тази машина? Какво? Добре. Добре, ух, как ме стресна. Добре, бе. Кой ще ли там? Братко мой, кума разкарва за аз. Искам снайпера, че ми говори за нещо друго. И сега представиш ли, то за не е снайпера. Те те почукам тогава. Няма защо е нещо спрещу. Къде е тази машина? Къде е тази машина? Къде? Виж, честно, това не същото. Що ж така, бе? Как ти взема снайпера? Как ти взема снайпера? Си. Направо живота сте си. Изни. Направо не знаеш кой ще те пише. Какво ми трябва да съм? Лайк. Имай, че не мога да взема снайпера. Къде имаме там? Няма, искаш, че ще купя. Да.
ты? Я тебя прочукам. Я тебя прочукам просто враг мой. Не. Я что здесь? Я из камера. Не, не надо стрелять. Я хочу где-то далеко от нуля. Добре, ще чакай да се кача в къщата ми. Чули? Няма да се стрелям. Па нямам. Не ме убивай, чули, не ме убивай. Я с няма те убивам. Ако си ме убил, не съм ти пратил. Ай, не кай ти спадни. Оксана? Да? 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 Не. Чакай, ще изследвам... Ще изследвам твоя пътка. Не, бе! Чакай, бе, не му стреляй. Не му стреляй, се качат. Стига, бе! Игаде, брат! А така не ти правя, чакай малко. Чакай малко, сега от майстора да видиш. Хао, стига, ма стреляй, бе! Аре, спи, бе! Чакай, нещо не съм готов. Да, ready съм. Твоята сенка. Как ме го щупи? Няма как се кача, чакай. Чакай, бе, казах ти да изчака с малко, бе. Ами, казах ти, изчакай малко, се кача, че ма да стреля. Не си честен. Това, то ти колко кило имаш? Два не ти са, брат, защото единия... Защото единия ти казах да не ме убиваш, а другия не бях готов. Те ти имаш два. Първо, искам да видя само откъде ме уби. Защото много ми е интересно, как ме убил толкова далече през тук. Ама аз няма да стрелям. Не, чакай. Чакай малко. Искам да дадя едно нещо, но няма да стрелям. А, братко мой, чуте. Чакай, не съм. Не ме стрели. Съм. Чакай, не съм, чули, не съм. Някъде трябва е доста да направя. Да. Ай, съм си тия! Това мина през всичко! Това мина през всичко! Сте тежки, нявайки! Сега... На теб всичко ти е интерес само да ме убиш. На теб всичко ти е интерес, като ме убиш. Сте тежки, нявайки! Кога си беш лиде, сега ще чупя отдолу и си бежиш.
Çok iyi. Ne haber? İmam elini ama ben. İmam eli. Öyleydi mi ki? Не могу настраивать. А я пока... Во! Вот это! Это искренне. За тизо что из обсто, тизо что за сто скотчи. Буде. А вы твой тщим. Там вот мой убил. Вот тщим. Эх, это снайпер. Вот снайпер. А то само един патрон фаза рез да е, това е най-гадното. Кой е тъщен? Ай, махай се, бе, братко, мой! Стига, бе, чуй си в базата! Чакай малко, първо искам да видя, съм сигурен. Добре. Реда съм. Ако не си в базата. Сега някъде си излезе, нали? В базата е! Аз не мога игра в полица. Кво е това? Кога си искаш? Аре без ланспад, що така не е честно, аз и аз такова трябва имам това. Ма аз нямам. Зад това не е честно. Зад това... Махай го! Как дойде твоята си? О, кустой мужа! Кустой мужа... Добре. Чакам-то. Кажи, когато ще реди. Ама отивай, да следя, ама няма да стрелям. Трябваше в базата. Фак. Зарядиха. Видяли? Хааа! Ти ме го твои! Не, не, кой стрелзи! А, готов ли си? Реди ли си? Вас и добива, братко мой! Как те убиха, като съм на... Фак ли? Фак ли искаш така да те убива? Пишите искам. Дай, кази, кога ще реджа. Добре.
Ready shift. Без да си идваме в базите, само с снайперите. Аре, покажи са, ей. Аре. Ама не отгоре ми. Базата. Айде ми покажи са, е. Classicais. Как бы вас то убили? Как бы вас то убили? Как мы просто убили? Абе, те ти са отгоре, бе, там дето умря. Чакай, аз няма те убивам. Сега къде ще? Не ме убивай. А, ето ги там. Ето ги там. Не знам, сигурно ти спаднали долу. Аз не очаквах, аз не мислих, че така, че така. Ако искаш, дай да те убия или сам умре. Ама отиваш в базата. Базата ли ще? Не може. Не, в базата ли ще? В базата ще. Добре. Давай. Не знам къде ще приш. Ма бе да идва с моята. Човек сте се пукнал, че мях. Не имам позарам. Човек, ти си имал 7 кило, аз имам 2 кило. Или мога да вам правя 3. Аре покажи са, е. А? Качи ли са? А, да е. Абе, ко строи же е? Пак, къде ма свали? Чакай малко. Чакай да се кача. Не мога да се кача. Не мога убивай, чули? Ти скали горе се качи. Ели съм. Аре покажи се, бе. Аре, ами показвай се, бе, братко мой. Фак.
Аре, стига ми чупи това, бе. Чакай, не съм реди. Стига това ми го чупи, бе. Аре, стига, бе! Пак това ли си ми го чупи? Чакай малко. Добре, да, бе. Чудо ли ми го чупи? Ай, стига, бе! Да, бе, човек, спри! Стига ме го чупи! Так. Да, ок. А, че оттам се? Ай, тебе! Ай, ти! А? Бриса, бриса. А, добре, начин са бри. И отново, и пак пичеля. Дали мога да стигна скилвете? А, чакай, чакай. А, чешно. Ти реди ли ще? Чакай, аз не съм реди. Не да. А, пак ли? А! На косъм! Аре, покажи са, бе. Фак, бе! Стига, бе! Нарочно ли го правиш? И това ще чупи. Век направо! Мен наистина спри. След малко ще взимам материал. Забравих да строя как се строиш. Паве, лайт му пайси вече, не мога да му прича. Честно. Абе, човек, а, дай ми някакъв материал, то че ми изхъби целия материал, то баше нечестното. Че всичко ми цели си винаги там, където аз бях. Но яки места си намерихме. Но са цели. Са от предната ли страна се разрушила, е? Не съм! Не. Кум се смеже? Пак ли бе? Стига бе! Ще погодя. Ха.
Какая? Айде бе! Винаги ме целиш стеничката долу! Как сбри ме целиш? Всички материали му отчинаха за стеничката. Добре, а, видях това. Добре. Добре. Кажи, който си речи. Някакъв въпрос ма стреля. Добре, чакай. Видя я откъде именно? Чутка. Чуд горе. Значи отпред. Ари излизай, бе. Аре, бе. Ари спре без времето. Аре, брат! Аре, бе! Ма... От базата си, бе! От базата си, бе! От базата си, бе, брат! Няма портфан чучета! От базата! Аз как не че имам от базата? Има с 8 кила, чули? Спри с базата ми! Наистина спри! Не че не играл с тебе повече. Не! Не стига ти играя. Махай се от мен, махай се! Няма пък, махай се! А кой е лося? Що ми да с базата е? Не си лося. Оно ба, много е спадно. Але кой лос е, че ми схъби към 500 материал? Лос съм бил. Ти трябва да си лося. Къде си стреля? Ано ганса. Е, махай си, това е твоята симка. Аре, е твоята симка. Така аз не съм реди. Не съм реди. Сам това ще така. Тото е много не преди. Къде отидах? Кво са тинци? Стига, бе! Аре, спри ме чили с това, бе! Ти къде си? Аз съм на същото място. А ти къде си? Ари, кажи. Аз ти казах.
Аз няма да пусна да игра, докато не кажеш. Където те убих за последно? Където те убих за последно ли? Ага, видях. Кажи ми, имам ли постижение? Станиславе, ама с снайпера добър ли съм? Не с снайпера съм добър. Как си идвал тук, твоята шим? Човек, то всичко ме е щупено! Това не стана, база, това стана! Пак ли бе? Просто сте по... Какъв ти е... Чакай малко, чакай. Какъв ти е проблема е? Къде беше? Чакай, сега ще видя къде ще. А, ще на същото място, ако ме лъжиш. А, видях. Твоята снимка. Сега пак ли си ми го челиш? Всяко пак ми го челиш вече. Снайпера ми! Нямам патрони! Къде отива? А! Станислава, нали знаеш, че хората не търчуват? Не, реди съм. Реди съм. А, да видим как съм убийца. Моята семка пак ме го счупи! Не ми го стреля от фут. Спрем го чуши. Мота вида е, коста е. Твърде много стръси. Твоята снимка пак. Пак ли сме учились? Видях там! Ама човек, аз не мога да видя, а тук това не беше честно. Ти колко построек си направил, аз не знам вече кой си, къде си. Джан. Стоп съм, Джан ми звъни. Джан. Да. Да. Не знам. Ма, иди. Чао. Знаеш, кой ще така? Чакай малко. А ти? Какво? Не.
точка. Зарин точка. Пак и това съм го щупиш твоята коса. Пак не знам къде си. Но бе, човек, ти Твоето коза вече няма материал, бе! А, не имам. Стига, бе! Бриса! Пак ли, бе! Аре! Това се едно да не чем сина, бе! Пак това ще го целиш. Изобщо нема челюсти. Фуй, такова. Ай, къде? Да, сега къде са. Абе, ти къде си, бе? Фик, ти защо да няма? Ти някак дроди ма стреля в базата ли си? Не си в базата. Ужасно. Видях се. Пати това се го чели си. Ти насякъде си, бе. На коса. Не. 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 Стига, бе, наистина спре. Това да не ти е навик. Добре, бе, че, как не, това се ръчиш друго. Чупи нещо друго. Бях ли те учили? Или не? Дали учили си в базата? Твоята сема. Пак ли си челиш нещо, е? А ти кой си челиш, е? Как ти че може да си проверник? Твоята сема. Честно, ти читваш. А? Аз се едно имам. Ти колко пъти има стреля за... Я пук. Колко пъти има стреля? Ти честно, ти не схаби с моя материалто, но ясно. Само... Ти само стени, че ми стреля за... Ти ме не му стреляш, ти не ти стреляш. Е, това е хубаво. Стига, бе! Нарочно го правиш. Дай се за клещ. Ей, добре, как да строя?
какой же праздник. Ага. Ай, дверь! Кеда катка! Кеда катка! А имам 5 кило, това ми е постезението. Имам 5 кило, това ми е постезението. Виж колко минути станаха. Ама ти направя, ако чакам... За снайпера, нали? Ти си добър в стрелянето на страни. Просто това си ти кажа. Стига, братко мой! Хайде, това си ти. Вис на стрима. Значи там вече. Ей, ста по душ. Там ли си? Където беше преди малко. Аре, покажи се. Костяк. Ой, стрелям просто някъде каже. Еба. Да, гони. Да, то ти смеса чака да свърши време. Ой, то семка. Виж, пак му пак там, където не трябва пак там сидиш. А, видях то е. Отделих ли то? Убих ли то? Ще пудя. Човек, кто направо да пуди, човек? На теб всеки път ти минам на милиметри. Нали? Всеки път ти минава на милиметри, нали? Ай, спри! Так. Как ли това челиш? Спри, бе! Войде, бе! Аз 10 000 материал си схъбил. Ти от някъде от там ма стреляш. Стига бе, братко, аз не знам къде си. Ти предния път беше на друго място, аз на друго, тук че знам, съм истин викас на същото място. Къде аз знам къде си. Пак ли сега това си ми учили с твоята куса? Хуа! Най-последните секунди бързо, бе! Аре, покажи се, бе, брат! Демон сега със стрима не съм заредил. Чакай! Ще умери нека. Аре, наистина. Как и ти минава милиметри? Тия, бе!
не избегам. Я сам тайм-аут. Ресайзл. Его... Не убивай. Чили? На самом как-то убил. Ну, преди 2069. Преди зона 2069. Аз не се крия, аз се катиря и се бия. Арда лепнем, иска да лепнем. Арта лепнем. Направих, че се скила, а това ме е постизинято, разбираш ли го? Ай! Ай! Чакай малко, някой ме избави. Я опитай да им вадни с никто е. Я им вадни никто. Така ли? Така ли? Ари данс молс на 3. 1, 2, 3. Ари сега дапа на 3. 1, 2, 3. Ари сега лед рок. Не. Искаш ли ръката там, дето има на ръката на рок? А? Ти са къде си? Виж, за теб съм. Айде, давай, на рок, ръката на рок. Дай. Къде скачаме? Не
Veitir að það næstum ég aftur í bakborinu mér. Æ. Það gef í mér rak í mákum spangum. Най-якото е, че тук има дикпак. Не, най-гамто е, че на другия мод няма. На склад няма. На сол няма. Ва, тук съм от... Това е сама взима канал оръжие, че не ми го взе. Абе, ба, стъпила. Ужите са гадни. Много оръжие ми взе. А това взима колочера в главата, 70 сам. А онова взима... Не. Махай се, не си вече. Ти взе оръжието ми и го стискаш. Да, мразя го. Но няма го бъдам трябва. Ето от нас не искам да го бъдам. Не знам, като бъдам. Мисля, че ще го убият. То, в принцип, това отборна игра не трябва да бяга сам. А той си каза, о, за кое? Аз сам си спечеля. После на мен си благодарят. И сега само да не стане ние да спечелим, а той и да загубим. Ще тогава спечелим. 100. Ела, тук има телепорт. Ела при мене. Ай, сега съм 100. Каква си кани? А, мога да лича, фак. Строй. А, дай. Орфан. Защо го пусна? Там ма хора. Идват. Аз ги стрелям. Да, идват. Защото идват. Ето дойдаха. Ето стрелят ми. Трябва ми патрони. Аз не мога помогна сега. Само това ще така. Не мога ги стрелям. Вече има база там. Я ми дай патрони, я ела да ми дадеш патрони. Не имам нула. Чакам то. Идва си? Ела напред съм. Къде тут да скачам? После. Mm-hmm.
по това. Нашия чел се бие с другите. Не мога. Съзрявам. Ти можеш да излезеш някак села при мен, ако можеш. Някак села при мен. А? Можеш ли? Нашата се съживява. Изпря. Маня училищ. Нася му тъп, стани го, стани тази за... А! Започна! Браве! Всички ли са мъртви там? Ще дойдете да ми дадите с нещо патрони. Идвам. Дай ми някакви патрони. Как му дам да ми даде патрон, той нищо не ми да. Нищо ми да. Идвам. Сега като има малко патрон. Чакай малко, стой, наш път там е. О, много ти благодаря. Аре вече ходим към зоната, какво става? Благодаря. Аре ходим към зоната, наш е училище. Тръгна. Те ти се почувкам. Която е по цял ден. Нас е спасител. Сам това си казва. Нас е про. Той колко убийства направи нас е? Три. Нас е... Да, три. Да. Голям. Нямам. Так, всичко не има. Ако намеря медик, ще го дам веднага. Този веднага, като видя къщата, се тръгна към нея. Човек, дай ме ти да е. Тръгна, може да дам медик. Питай го, пак там е скип. Как ти прави не с глава, бе? Как ти прави не с глава?
А я сейчас не убила, так просто выжила. А я на весь канал тобой. Ох ты. Так, весь канал. Окей. Ты скачи. Я скоро вам про. На кое надо вырсли. Будьте добры. Как мыслишь? Добры или зли? Айде. Що не искал да ви каза никто е? Скарани ли сте? Ли? Значи, искал да отец мне год барча, то и низко. И после че низко, са то иска. Аж искам патрони. Искам патрони. Искам това. Искам това. Искам оръжие. Искам това. Искам всичко. На света. И стрелци са. Убили го или не? Аз съм доволен, поне един път убих човек. Нали? Ама, знаете какво? Значи тръгнах да го убивам. Тръгнах такова го. Когато ти казах и най-скоро стана. Значи и после ми и той за малко да ми се измъкне. Защото аз тръгнах да го убивам. И той ми бяга и не мога го учеля. Разбираш ли, а той пред мене. Така стоя го. Един е в къщата. Чах. Никой да не има тук. Бързе. Ние всички се оживяваме, бе. Имаш ли, чакай, виж, имаш ли това, виж, имаш ли това, ела? Аз тъм се някой да ми даде оръжие. Това, може ли оръжие, може това? Това е много яко. Аз бахна. Аз я пани. Остана. Има ли хора? А! Стигай! Мога!
Мама, тази игра! Как точно намерих винаги си не остани? Оцелих му... А? Идва ли? Да, мол. Да, малко. Але човек, тук може тук. То тос кой ли е бил, е? Чакай малко, чакай. Чакай, че отивам да пия вода. Не мога. Пия вода. Кой е това, е? Въко ми има във водата, е? Наква гадина! Сериозно ли е? Ама че нещо ценно. Бързо е играта! Ой, бързо е играта, е! Може не. А е, Станиславе, значи са, да сме 10 помпи, не, да сме 6 помпи и сега ще ги убивам. Колкото помпи мяли, ако ние не са хакери, читари, ще ги отсипа. Нали знаете, че тук паднаха хора? Защо че ще стана там? Но си мисля, че учила сме там ли? В тази? Ех, ма... Аз ще тази тази. Так, там все вырежи. А, иди наши осы у тебя. Лев на ли наши или... Казах ты! Кореш. Бегай! А вы твой нася! Куп прай за нас! Виж го Нася, бе! Вършо идвай към Нася! Ай, Нася много тук, къде отива? Брате, ла, бе, помогни ми бързо, бе! Аре, бе! Виж го, бе, виж го къде тъпто, бе! Ай, ние имаме пред те, толкова се не разбраве. Трябва да отидем до него ли? Аре, бе! Виж го, бе! Да. Ти пиша, чакай. Сега след малко. След... Ви идвате ли ще? Да. Те съм написал.
Да, он взял. Za sutra, za makar da će da moj turše. Iskod je ekran na squat. След половин час аз малко сте писа, защото има мено не да писа и пак си игра. Ето това си го свърша за нова време. Просто на чешка и вече. Добре, аз сега ще писам, имам само едно нещо да преписвам и идвам. Или? Да. Чакай, какво? Чакай малко. Чакай. Едно, две, две, три.
Он здесь мало. Так мало, все. Чакается вся игра, наверное, играла на телефоне. Сейчас не будет. После. Когда скачем их? Скочили ведь? Когда класс скачем? Но... Два... Туэц! Ar na tvoj telefon nije što? Pa kde biš? Ne ve, kde ste vi? Ale vy kde jste, be? Dobře, sejdem. Ako se namir, kakav je snajpera? Chubav li je lvoč? Ama kakav si, to ima nošim, be. Chubav li je ili ne? Koliko damage ima, ako udar glata? Za mene. A sad imam teleport, sad se teleportno. Znam da zima tu kad će tu skupu. Vaaas, kakav snajper imam! A sad imam takav snajper, gdje to ako ima hora, se mi gdje pokaže. Ten samé běhá monota, je vám. Aj. Pokojně. I mám sniper. Upitej se, da izběháš. Nikdo mi to zná, jsem to sniper, se pak. Kde člověka? Станислава, аз сега малко ще пописна и ще дойда. Чули? Чули ще... Добре. Ай...